И какво става, хора? Днес ще ви взема с мен да снимаме най-интересния giveaway, правен някога в България. В този giveaway клиентът ми ще раздава цяла кола, iPhone и AirPods. Останете до края на видеото, за да разберете как да участвате в giveaway. Сега подготвяме техниката и да отиваме да снимаме. И хора, започваме снимките. Както виждате, подготвят крана. И след малко почваме да летим това бебче. Малко духа, но това няма да ни спре. Ето го човека, който държи Music Glass BG. Ето го сайта, ето тук, вижте го. Тук започваме да обсъждаме как ще протече цялото снимане. А тук се правя на видеограф, въпреки че снимам вече с 3 камери. Слагаме предпазните мерки и почваме да снимаме. Това е практика с старите. Победителят ще се изтегли на 31 юли, като бъде определен от случайен чист. Дай пак шоматоса! За да спечелиш една от наградите, трябва да поръчаш комплект за участие от вебсайта ми. Един комплект включва музикално стъкло с поставка, ключодържател и подаръчна картичка. Победителят ще се изтегли на случайен принцип на 31 юли и ще бъде обявен в вебсайта ми. Екипът на Music Glass ви пожелава късмет. Тъй, ела как трепери. Да! Замръзнах! Хора, свършихме с първата част от снимането, където Миша беше върху колата отгоре на крана. Пускам ви кадри да се насладите максимално много и да видите какво сме направили. За участие може да видите долу в описанието. А ако вие искате такива брутални кадри с дрон или с професионална камера, свържете се с мен, пишете ми налично или звънете на този номер. Ще закарам 5 абитуриента в неравностойно положение до бала абсолютно безплатно. Само да ми пишете ситуацията си и ще избера 5 от вас, с които да ги Карам абитуриенти в неравностойно положение до бала абсолютно безплатно. Само да ми пишете условията си и да опишете ситуацията си. Ще избера 5 от вас, които да ги закарам с ето тази кола.